Министерство за външните работи. Успоредно с служебните задачи, които решавам там, аз имам и научни интереси в областта на математическите приближения. Тези мои научни интереси бяха предизвикани от публикации на математици от Българска академия на науките, които публикации и монографии аз видях характеристики на филтри, които ме удивиха със своите качества. Това предизвика моят интерес. Аз в продължение на 5 години аз упорито изучавах техните методи и създадох свои такива, с които подобрих значително качеството на съществуващите момента филтри, както ще видите от изложението. И така, заглавието на труда е математически приближения за селективни устройства в комуникационната техника. В глава 2, глава 1 на дисертационния труд, аз съм дефинирал и съм показал какви са правилателните функции, идеалните правилателни функции на математическите филтри. Виждате, че това са математически функции, които имат правоъгълни контури. Те не могат да бъдат реализирани в практиката, тъй като при тях е нарушен така нареченият принцип за причинно-следствена връзка. В една точка функцията е добавена единица и нула. Затова при тях винаги се правят някакви математически приближения. Тук съм показал една друга функция, това е функция на Кроникер, също идеална функция, която е много подходяща. Когато трябва да се синтезират или апроксимират филтри или с много тясна лента на пропускане или антенни решетки с много остри диаграми на насоченост. Тук съм показал какви критерии съм използвал за сравнение на филтрите, които съм получил със съществуващите до момента. Селективността на един филтър е основен негов параметр. Той се определя от 4 подпараметра. Когато 3 от тях са равни, четвъртият трябва да е или по-малка неравномерност на лентата на пропускане, по-тясна транзитна лента, по-голямо затихване в лентата на задържане и по-нисък ред. Последното е пряко свързано с степента на апроксимиращия полином, който се използва. Тук по-долу това съм дефинирал и за линейни еквидистантни антенни решетки. Целите на дисертационния труд. Нови тегловни функции за синтез на цифрови филтри, нови базисни функции за синтез на оптимални цифрови филтри и нови базисни функции за синтез на оптимални диаграмни насоченост на линейни еквидистантни антенни решетки. Това са целите, които съм си поставил. В глава 2 на дисертационния труд аз съм показал как се синтезира един цифров филтър с тегловна или прозоречна функция. И с двете имена се срещат в практиката. Каква е идеята? Идеалната предавателна функция с нея се извършва обратно преобразуване на Фурие, в резултат на което се получава импулсна характеристика, която има формата на функцията синус и тя е безкрайно дълга. Безкрайно дълга, тъй като, както видяхте, идеалната предавателна функция има един ответствен участък. Следователно тази предавателна функция, тази импулсна характеристика, тя не може да бъде реализирана. Затова тя се ограничава с някаква друга функция, която се нарича прозорец или тегловна функция. Значи в момента съществуват може би 30 такива функции. Правоъгълни, триъгълни, Гаус, Тъки, Чебишев и така нататък. Не мога да ги изброя всичките. Аз в моята работа съм предложил една нова функция, която се получава в резултат на апроксимация на функция на Кроникер, както виждате, с полином на най-добро приближение в Хаус-Долхова метрика. Като прозореца се ограничава ето до този правоъгълник с широчина 2 пъти алфа епсилон и височина 1 минус епсилон. Тук равенство 1 е аналитичният израз на прозоречната функция с Хаус-Долхова метрика. Tn е полином на Чебишев от първи род и степен n. Епсилон е Хаус-Долховото разстояние, а произведението алфа епсилон се определя ето от този израз. На тази фигура съм показал как се променя широчината на Хаус-Долховия прозорец в зависимост от степента на полинома n и на Хаус-Долховото разстояние епсилон. На следващата фигура аз съм сравнил амплитудно-частотни характеристики на филтри, които ползват с тегловни функции. Борман, Ханинг. Както виждате, Хаус-Долховия филтър има най-добра селективност, тъй като при равни условия той има най-голямо затихване тук в лентата на задържане. Най-добрите филтри от този вид са тези на Кайзер с тегловни функции. Тук на тази фигура аз съм сравнил с филтър на Кайзер. Виждате, че Хаус-Долховия филтър има по-бързо затихването нараства в лентата на задържане, но има по-малка стръмност ето тук в този участък, в преходната лента.
Тук на тази фигура съм показал под лупа този участък, става дума за 3,7 децибела. По-малка стръмност и на Халдорфовите филтри. В резултат на което може да бъде направи извода, че с Халдорфовата тегловна функция се получават филтри с селективност, която е сравнима с най-добрите, тези на Кайзер, като се говоря за този род филтри. От амплитудно-честотните характеристики видяхте, че те много се различават от този правоъгълен контур, който има идеалната предавателна функция. Значи тези с тегловни функции имат два недостатъка. Първият е, че не може да се получи точно амплитудно-честотна характеристика и второ, изискват много голям брой чувствителни операции, имат ниска селективност, много висок ред изисква. Сега, тези два недостатъка липсват при филтри, които са предложени от двама американци преди около 40 години. Те се казват Паркс и Макрилон. Теоретичният фундамент на за получаването на техните филтри, това е теоремата за Чебишевски алтернанс. За основа на нея може да бъдат направени ето тези три твърдения. Идеалната функция може да бъде апроксимирана с тригонометричен полином в степен n, който съдържа само косинус. Второ, полиномът представлява единствено и най-добро приближение, ако функцията на грешката има най-малко n плюс 2 екстремума в дефиниционната област и накрая екстремумите са алтернативни и равни по абсолютна стойност на положително число епсилон. Инструментът, с който се извършва тази апроксимация, това е алгоритъмът, вторият алгоритъм на РМС. Това е този известен един съветски учен, който е роден в Беларус, а той е творил в Украина, в Украинската академия на науките. Тук отдясно това е Пафнутий Лорич Шебишев, един гениален руски математик, на когото е наречена тази теорема. Ето на тази фигура виждате как изглежда апроксимацията по метода на Паркс и Макрилон. Полинома виждате, че представлява сума от косинуси. И неговата графика осцилира равномерно и с еднаква амплитуда около тази на идеалната предавателна функция. Това е една равномерна и оптимална апроксимация. Виждате, че тази апроксимация много по-добре приближава идеалната предавателна функция, отколкото филтрите с прозоръчната функция. Затова счита се, че до момента тези филтри на Паркс и Макрилон са най-добрите цифрови филтри. Това може да бъде прочетено във всеки учебник по цифрова обработка на сигналите. Разглеждайки тази фигура, в мен възникне идеята да се извърши апроксимация на идеална предавателна функция с полином, който сгъстява осцилациите си ето тук, в прехода, където е единица 0. И по този начин да се получи по-голяма стръмност на характеристиката, а оттам и по-добра селективност на филтрите. Това може да стане, ако се използва базисна функция с модулация на аргумента, както съм казал, равенство 3. Аз в моя дисертационен труд съм нарекал първа базисна функция. Модулацията на аргумента с функция синус хикс отдолу виждате как влияе на сгъстяването на осцилацията на функцията на средата на интервал, там където е прехода единица 0. Ето и апроксимации си го сравнил тук. Виждате, че един и същия ефект се получава с полином от по-ниска степен. В единия случай е 18 Паркс и Макрилон, в конкретни случаи с 10 ред. Това означава, че този филтър има по-добра селективност. Тези характеристики в логаритмичен мащаб представляват една амплитудно-честотна характеристика на филтъра. Както е известно при цифровите филтри, сигнала винаги на входа сигнала се дискретизира с така наречената честота на дискретизация. Когато се гледа една такава характеристика на филтъра, тук в края на оста хикс винаги се намира половината от честотата на дискретизация. А тук в средата се намира така наречената преходна честота, която е в средата на преходна период. Отношението на тези две честоти може да бъде най-малко 4, за да бъдат запазени така, за да се спази критерият на най-кристи или теоремата на Котелнов. В този случай 4, тъй като виждате тук е 0,5, тук е единица. Но в практиката се използват по-големи отношения, 10 и повече. Това се прави с цел да се получи по-добро възпроизвеждане на сигнала в повече точки, може да се възпроизведе по-добре на изхода. Затова възникна проблем как тези осцилации да бъдат тук в по-лявата част на графиката. Тоест, което е равносилно на използване на по-голямо отношение между честотата на дискретизация и транзитната честота. Този проблем го реших, като извърших една нелинейна промяна на аргумента със степен на функция, както виждате равенство 5. Виждате, аргумента омега съм повдигнал на степен хикс, като хикс представлява логаритъм от това отношение.
Виждате, че синусоидата как се изкривява в лявата част в резултат на тази нелинейна промяна и осцилациите как се сгъстяват също. Тук аз това нещо съм го показал за отношение 10, което е едно типична стойност за тези параметри. Ето тук съм показал и една предавателна функция на филтър. Тя е комплексна функция, виждате, сума от коефициенти по експонента, които показват фазата на тези, на филтъра, как се променя фазата. Сега, виждате, че фазата се променя нелинейно, тъй като съдържа нелинейна функция, синус от омега. Това означава, че този филтър има нелинейна фазова характеристика, а това е един голям недостатък за цифровите филтри. Два компютъра, ако ги вържите през LAN картата и сложите един такъв филтър между тях, те най-грубо казано ще загубят синхронизация, поради разместването на отчетите. Затова аз потърсих начин как да направя така, че да се получи линейна фазова характеристика. На следващата филма аз съм показал как съм го решил. Изходният сигнал се умножава ето по този израз Phi-out, който съм го кръстил, който представлява тази експонента. Тази експонента е наструпаната от сумирането фазова девиация, но с обратен знак. Умножението с тази експонента аз чисто и просто съм използвал свойството на показателната функция, че e на хикс по e на минус хикс е равно на единица. Тоест, колкото се изкриви фазата от сумирането, аз го връщам обратно. По този начин на входа и на изхода фазата ще бъде с еднакъв знак, с еднаква стойност, искам да кажа. Което означава, че филтър имат линейна фазова характеристика, което се вижда ето от тази фигура. Ето сравнение с филтрите на Парки на Хрилни. Вижда се, че около 2 пъти по-добра селективност на филтрите, които се получават с първа базисна функция. В глава 4 на своята дисертация аз съм показал друга базисна функция, която основно съм нарекал втора. Виждате тук, че модулацията се извършва с функция arccosinus и параметър бета. Виждате, като се променя бета, стръмността нараства тук и се сгъстяват осцилациите. Ето вижте и самата апроксимация. Това е с полином от 4-та степен. Обърнете внимание с какъв малък ресурс тук се извършва апроксимацията. Само с полином от 4-та степен. Само са две извивки и се получава функционална апроксимация. Това е аналитичният израз на полинома. Предавателна функция на един такъв филтър, пак това е комплексна функция с линейна фазова характеристика. Бета тук е 71,5. Същия филтър, същия филтър, но когато бета е равно 9500, обърнете внимание, минус 80 децибела за тихване в моментите на задържане. Това е 100 000 пъти. Това е много висока стойност. Искам да подчертая, че това е теоретична стойност. Вижте един лентов филтър с апроксимация на функция на Кронихер. Колко тясна лента, той като и гласно, само с линейна фазова характеристика. Лентовите филтри не всякога са много късно. По някой път е необходимо по-широка лента да бъде пропуснат. Оказва се, че при директна апроксимация на идеална предавателна функция на лентов филтър се получава, че така, че алгоритъмът на РМС не е безусловно устойчив. Той не може да бъде реализиран при всяко бета и при всяка степен на полинома. Аз в дисертационния труд съм отбелязал какви критерии трябва да се изпълни, за да може да се получи филтър. Но в крайна резултат се получава филтър от порядъка 7-10 децибела, след което алгоритъмът излиза от сходимост. Затова аз дадох следното решение, получих един лентов филтър и простете ще върна обратно, който е комбинация от един нискочастотен и един високочастотен. Вижте каква хубава характеристика се получава. И тези филтри вече тук няма ограничение по отношение на параметъра бета. Виждате, минус 60 децибела има в момента на задържане. Това е 1 милион пъти. В глава 5 съм дефинирал трета базисна функция. Тук модулираща функция с ангелски параболичен и параметър бета. Пак съм показал в зависимост от промяна на параметъра как се сгъстяват тези осцилации в средата на дифузионните релации. Апроксимация с полином от 4-та степен. Вижте в какъв малък участък се извършва апроксимацията. Как колко първо се държи тази функция, така образно, ако мога да се изразя. Това е характера на функцията. Знаете, че хиперболичната функция е отношение на експонента. Експонентът расте много бързо. Тя е много бързо нараства. Това е аналитичният израз на полинома. По-нататък, филтър, който е с бета равен на 69.25, същия филтър с бета равен на 625. Минус 90 децибела има за тихване на задържане. С
трета базисна функция се получават филтри, които имат изключително висока селективност. Ето на това казвам. Един режекторен филтър, който също е получен с апроксимация на функцията динамика. И по същия начин един режекторен филтър, който е комбинация от един нискочастотен и един високочастотен. Сега виждате, че нарастването на параметъра бета може да се постигне филтри, които имат изключителни качества. Сега в края на края ще възникне въпроса, добре, докъде може да се стигне, какво може да се направи в края на края с това. Ето на следващата фигура аз съм показал една апроксимация на идеална предавателна функция с полином от четвърта степен с трета базисна функция. Обърнете внимание, грешката е 6,9 от 10 минус 8. Колко е близко това до идеалната предавателна функция? Ще кажа нещо. Тук прехода единица 0,1 хиляда. Ъгълът не е 90 градуса, а 89.94 градуса. Това за практически нужда е прав. За нас инженери, това си приблизително на 90 градуса. Аз не съм виждал полином от четвърта или по-ниска степен, който да извършва по-точна апроксимация на идеална предавателна функция. Значи доста съм се родил в литературата, по-добро това не съм видял. Ето и филтъра, който отговаря на тази апроксимация. Това е един филтър с честота на дискретизация 8 кГц, транзитна честота 800 Гц и тук това са неговата спецификация. Запомнете тази характеристика, тъй като ако има възможност, накрая ще ви покажа как работи този филтър, ще го правя демонстрация. Продължаваме нататък. Как се реализират практически тези филтри? Съм показал в глава 6. За практическа реализация аз използвам метод, който е известен в литературата като синтез по дискретно зададена честотна характеристика. В основата на този метод стои бързо преобразуване на Фурие. Аз в конкретния пример, спецификацията на филтър, ще ви покажа как става това с 1024 точно преобразуване на Фурие. Извършва се ето тези изчисления. Изчислява се така наречената маска на филтър. Това са 512 стойности. Тази формула, това е формулата на полинома, както виждате, е извършена на линейна промяна на аргумента. Тези 512 стойности се записват в паметта на процесора, след което се извършва следната схема. Аналогово цифров преобразовател, буфер, бързо преобразуване на Фурие, след което първите 512 стойности на преобразуването се умножават с маската на филтъра, останалите 512 се запълват с моли, буфер, обратно преобразуване на Фурие и това е филтър. Това е случай вече излиза с филтъриран сигнал. Това действие тук, умножението с маската на филтъра, съответства на конволюция в честотната област, така е известно. Ето това е импулсната характеристика на този филтър. Виждате, че тя е симетрична. Това е характеристика на линейно фазов цифров филтър. Амплитудно-честотната характеристика, аз съм отбелязал характерните честоти на нея. Сега, за да бъда коректен, искам да кажа, че с този метод винаги се получава една неточност при възпроизвеждане на амплитудно-честотната характеристика, която се дължи на това, че бързото преобразуване на Фурие се извършва в две наемни точки и се извършват закръгления. Това важи за всички типове филтри, които не само за моите филтри. Просто при този метод се получава една малка неточност, която обаче не компрометира използването на този метод. Напротив, при него се постига по-голямо бързодействие. Това е фазовата характеристика на филтъра, виждате, че тя е нейна и съответното групово време на закъснение. То е равномерно, то в случая е равно на 512 семпъла за секунда, което е равно на времето на обработката на входния буфер. Тези 512 умножения, които се извършват с резултат на конволюцията. На тази фигура аз съм показал какво се получава с тази характеристика, ако се използва 16-битова дума. Не всички процесори могат да работят с висока точност с плаваща запетая. Когато се използва една 16-битова дума, се използва закръгление при изчисленията. На тази опитна постановка там в ъгъла, вие наблюдавате в момента тази характеристика. Значи, виждате моят колега, когато променя честотата от генератора, как се преминава от лентата на пропускане в лентата на задържане. Значи, там се използва един процесор, който, той е DSPIC 30F4013, се използва, който използва именно 16-битова дума при извършване на изчислителните операции.
предложил да се даде метод за минимизация на изчисленията. Значи, ако направи впечатление, маската на филтъра, нейните стойности са много еднакви. В момента на пропускането е по-голямата си част, те са равни на 1 минус епсилон, в момента на задържане на епсилон. Но в конкретния случай епсилон е равно на 10,000. Тоест, в момента маската на филтъра може да бъде разделена на 3. Първа част, всички числа се приравняват на единица стойностите. Втора част, която представлява ето тази преходна лента, аз съм отбелязал тук с червено, и накрая всичко се запълва с нули. Ето виждате как изглежда този филтър, когато се използват тези съкращаването на умножението. Виждате, че той запазва своите функционални свойства. Тук запитването нараства, но е по-малко от 40 децибела. Тоест, намаляването на изчислителните операции не компрометира използването на метода. Тази фигура е извън темата на дисертационния труд. Като течеше процедурата, аз успях да направя един двумерен филтър за трета базисна функция, само да показвам как изглежда. Това са моите намерения за по-нататъчна научна работа, да изследвам тези базисни функции за изследване на двумерни филтри, за обработка на видеоизображения с тези филтри. Виждате, че това прилича малко на този исландски вулкан, който не мога да изследвам. Продължавам с линейни антенни решетки. Антенните решетки и цифровите филтри имат общо теоретични основи. Какво представлява една решетка? Еднотипни излъчватели, които са разположени на еднакво разстояние D един от друг. Като това разстояние се нормира спрямо основната дължина на вълната, за която се конструира антенната решетка. Обикновено това е равно на ламда върху 2. Тита, това е левел, който сключва фронтът на падащата вълна с оста на антенната решетка. D по косинус тита, това е фазата между два отделни излъчватели. Аз в своята работа съм приел, че излъчвателите са идеални точкови излъчватели. Тоест, те нямат усилване. Тяхната диагонално излъчване представлява сфера. Най-добрите антенни решетки са тези надолу в чебиша, тъй като те се получават в резултат на оптимална апроксимация. Виждате, тази фигура е позната от Хаузхофовата тегловна функция. Значи, тъй като тя се изразява чрез полиномна чебиша, виждате как изглежда тази фигура. Тя е оптимална апроксимация, обаче не е ефективна от гледна точка на това, че осцилациите се сгъстяват тук от двата края на дефиниционния интервал. Логично е в този случай да бъдат използвани втора и трета базисна функция. Ето показвам ви тук как това са аналитичните изрази на функциите, които съм ги проработил така, че те да са за синтез на антенни решетки. Видите, че аргумента на функцията е пространствения ъгъл титър, вече не е честотата. По-нататък резултатите аз ще ги докладвам само за трета базисна функция, тъй като те са с общи свойства. Тази фигура е позната. Промяната на наклона води до сгъстяване на осцилациите в средата на дефиниционния интервал. Това е базисната функция. Трета базисна функция. Това е апроксимация с полином от 7 степен. Това е полинома. Виждате, това е оптимална апроксимация, тъй като тя е равноволна извън областта на главния максимум. Отдолу този израз, това е можителят на решетката, една комплексна функция, която съдържа възбуждащите токове и техните фази, които се определят от степения показател на експонента. Тоест, това е решението на вътрешната електrodинамична задача за антенната решетка. В сравнение с надолу Чебишев. Значи, при равни условия, с предлагания метод с трета базисна функция се получава около 3 пъти по-тясна диаграма на насоченост. 7.57, тук 23 и 55. Минус 20 децибела е нивото на страничните излъчвания. Същото съм направил с метод на Риглер. Това е една модификация на метода на Долчев-Бишев, когато разстоянието между елементите е по-малко от ламда върху 2. В случая аз съм го показал за ламда върху 4. Виждате, че пак се получава по-тясна диаграма на насоченост. Това съм показал какви са теоретичните възможности на този метод. Виждате каква, как да кажа, като игла се получава 0,4 градуса тук на ниво 3 децибела, минус 251 децибела, това са теоретични стойности, това на практика не може да бъде реализирано поради шумова температура на антената и ред други фактори. Просто показвам какви са теоретичните възможности на този метод. А те се ограничават изчислителната точност на компютъра. В резултат на това аз мога да кажа, че с предлагания метод с 5-елементна антена
може да се получи произволна оптимална диаграма на насоченост. Как може да бъде реализирано практически това нещо? Токовете могат да бъдат реализирани ето с тези променливи атенюатори. Те ще имат променливо затихване, което ще отговаря на разпределението на токовете. А фазове може да са с фазови модулатори. Това са устройства, на които се подава напрежение, което в зависимост от промяната на напрежението, те променят фазата на сигнала, който преминава през тях. В случая на всички фазови модулатори едновременно на техните входи трябва да се подава сигнал, който е ето тази форма. Това е фазовата функция. Само че сигналът тук вече по абсцисен т.е. няма да е пита, ще бъде време. Това време трябва да бъде по-малко от 40 милисекунди, т.е. сигнал да се повтаря поне 25 пъти на секунда. Идеята е да се получи нещо като кадрова разлика при телевизорите. Тоест след обработка да може да се получи изображение, което да не трепка и да не дразни оператора, който работи. И по този начин да се работи с това нещо. Това съм го заимствал от един руски параграф. Видях така се прави това нещо. Аз изпратих тези мои резултати в Америка, в списание Antennas and Propagation. Те ми отговориха две неща. Първо, че английския ми е лош, който не се съмнявам. И второто, че те искат да им обяснят защо се получава този ефект на концентриране на енергията в средата. От какво се получава в крайна края, че може произволно да се увеличава разстоянието, без да се получава така нареченото пренасочване и появява на странични излъчвания. Обяснението е следното. Този метод, който предлагам с тази фазова манипулация е равносилно на една лещова антена. Тук съм показал една лещова антена. Сигналът постъпва тук, това е една диелектрична структура. Постъпвайки в нея сигнал, той променя своята константа на разпространение. Тоест той променя скоростта си. Като той тук минава различни пътища, както виждате, което зависи от геометрията на тази крива. Тя може да бъде сфера, елипса, хипербола, парабола, зависимост от на лещовата антена. В резултат на което тук се получава един център на фазата, т.е. фазиране на сигналите в една точка или концентриране на площта на антената. Също се получава и при мен, само част това нещо вместо с диелектрична структура го правя с фазови модулатори. Като кривата в този случай ще бъде производната на фазовата функция. Ето този израз. Значи представете си лещата антена, която има ето тази геометрична форма. Това е производната. Тя е синус върху два пъти косинус хиперболична на квадрата. Това обяснява. Това е, как да кажа, физическата интерпретация на този, това е, как да кажа, този полезен ефект от фазовата манипулация. И накрая приносите на дисертационния труд. Ще ги маркирам само, има ги в автореферата. Научни приноси. 4-те нови функции, за които говори, това са Халдорфовата долна функция и 3-те базисни функции. Метода за получаване на линейна фазова характеристика, това, което е с умножението с fit-out изрази за получаване на линейна и за тази линейна промяна на аргумента за използване на по-висока частота на систематизация. Научно приложените приноси, аз пропускам използването на методопускащи и задържащ филтър за получаване на вентови и режекторни филтри с много висока селективност, практически реализации на цифрови филтри и тези модифицирани функции за синтез на линейни и константни антенни решетки. С което аз приключих с моето изложение и искам да помоля председателя на специализирания научен съвет да ми позволи в рамките на 5 минути да ви покажа демонстрации на филтрите с моите власти. Да. Благодаря ви. Ще ви направя демонстрации на 4 вида филтри, които в автореферата може да ги видите на страница 50, между 50 и 60. Аз там съм ги показал, че те отговарят на глава 6 в дисертационния труд. Това са 4 вида филтри, които са получени с трета базисна функция. Като тестов сигнал, аз съм направил един сигнал, който представлява 3 тона. Едно тризвучие, може да го чуете как звучи. Това е един мажорен квинтакорд. Вижте как излезе неговата спектрална характеристика. Това са 3 тона. До, ми и сол майор. Този сигнал постъпва на входовете на филтрите, които аз съм ги направил с програма MATLAB. Първият филтър ми
високочастотен филтър. Той ще пропусне най-ниския тон, а ще потисне двата по-високи. Занимайте само да се сложим чувак. Така. Програмата чете този файл с тона, извършва филтрация и създава един файл, който се казва нов сигнал. Ето, може да видите как изглежда този файл. Виждате, чувате само най-ниския тон, а двата по-високи, ето ги тук, където ги отрязвате. Те се виждат съвсем леко. Просто филтъра ги отрязва. Следващият филтър той е високочастотен. Той ще пропусне най-високия тон, а ще потисне двата по-ниски. Филтрацията е извършена вече. Файлът носи сигнал. Чувате най-високия тон от звучието. Виждате в лявата част двата по-ниски тона отрязани от филтъра. Следващия филтър, той е лентов. Той ще пропусне само средния тон, а ще потисне двата съседи. Ето файлът носи сигнал. Чувате средния тон, виждате отляво и отдясно двата съседни тона, как са отрязани от филтъра. И последният филтър, това е един режекторен филтър, който ще потисне само средния тон, ще пропусне двата съседни. Чувате първи и третия тон. Средния е потиснат филтъра. Сега в презентацията аз ви споменах, че с трета базисна функция може да се получат филтри, които имат изключителни качества. Ви обърна вниманието на тази, тук виждате на табло 7, като този филтър. Аз ще направя демонстрация как работи. Ще ви припомня само това. Има следните характеристики. Транзитна честота 800 Hz, краят на лентата на пропускане на 798, началото на 802. Тоест в рамките на 4 Hz той преминава от лентата на пропускане в лентата на задържане. Това е 1000 от интервала. Сега, аз създадох тестов сигнал, който представлява на сума от тези 798 и 802 Hz. Ще ви пропусна да го чуете. Чувате едно биене. Това, тъй като са много близко двата тона. Това са 798 и 802 Hz. Сега филтър ще прочете този сигнал и ще създаде нашия познат файл, който се казва нов сигнал. Готово. Ето това е нов сигнал. Ето, чувате само по-ниския тон. Като погледнете каква хубава синусоида. По никакъв начин съседния тон не го смущава. И още един опит на филтъра ще подам сигнал, който е с честота 802 Hz. Тоест началото момента на задържането. Това е толкова простете. Ето 802 Hz. Чувате до сега. Това е една малка промяна в програмата, в този ред да прескочи, за да може да прочете така. Прочете този файл. Ето. Ето файлът носи сигнал. Само обърнете внимание, просто като се качва го трябва да няма никакъв сигнал. Ще ви кажа, че аз по никакъв друг начин не успях с други типове филтри да направя тези два опита.
винаги се получава някакъв сигнал. Тоест може да се предположи, че този филтър става заради кодата на Гинес. Значи пробвах Кауер, Золотарьов, Чебишев, Бътърлът, каквото се сетите, не можах да направя. Сега аз на една конференция пред ноември месец миналата година във Варна, пред специалисти в този област им казах, колеги, това е най-добрият филтър в света. Те така се погледаха и казаха, на това май го хлопа на това скана. Но викам, аз знам много добре какво говоря. Ако някой ме опровергае, ще му дам една бутилка Марково уиски. Сега на края на април, до сега никой не е дошъл за бутилката. Сега, искам да уточня още нещо. Този филтър аз го приличавам, ако мога така образно се изгъж на една спортна кола. Тя е, може би, най-бързата кола за този, как да кажа, обем на двигателя. Но тя харчи много. Значи, това, за да се постигне, се извършва 4000 умножения. Тоест, в реално време този филтър по-трудно бил работен. С много изчислителни операции се извършва. Просто, за да се постигне висок резултат, иска да си много изчисления. Но това важи за всички филтри, с което благодаря ви за вниманието. Това беше моето предложение. Приключих се само. Благодаря ви. Благодаря ви. За функцията на Кроника, аз действително имам една неточност, когато съм имам несъответствие, ви казах. Втора глава аз съм разгледал функция на Кроника за получаване на най-добро движение на Халдорфов метод, като аз съм използвал теорията на академик Сънгър в него книга Халдорфови приближения. Там действително функцията на Кроника се определя като нееднозначна. Те е единица и нула. И на базата на това, на тази нееднозначност, те вече търсят по една на най-доброто движение. В следващите години аз съм използвал теорията на цифровото обработка на сигналите. Там функцията на Кроника е известна като единичен импулс. И то е определено. В тази точка той е единица. И просто в алгоритъма на РМС няма как да бъде зададено една точка да бъде нееднозначна. Винаги се задава единица да бъде. И действително се получава несъответствие, на което беше редно, може би, някакви подлинии или няколко реда да отделят, за да обяснят това нещо, защото веднага направи впечатление. Той е съгласен с направените забележки на професор Ангелов. Второ, за алгоритъм на стабилността на алгоритъм на втората беше за решението на дискриминацията. Да. Както съм написал действително, се получава, че има N плюс 2 полинома. Не мога да дадат N плюс 2 решение. Значи в теорията на чебишевска алтернанс се казва, че полинома представлява единствено и най-добро приближение. Тоест решението е едно. Това съм казал в началото, но аз съм се изразил неправилно. Трябва да звучи така. Решението е едно, което се състои от N плюс 2 числа. Първото N плюс 1 са коефициентите на полином от степен N и последното N плюс второто е грешката на апроксимация. Правилно, не? Така, да. Така трябваше да звучи, но просто недоглеждане съм направил това нещо. И третата е за стойността на алгоритъма на време. Сега професор Ангелов казал как да кажа какви капани крие използването на този алгоритъм. Значи във всяка итерация трябва да се прави винаги една проверка. Дали алгоритъмът върви към сходимост, да не е тръгнал на, как да кажа, неправилна посока. И следваща такава проверка ще се получи точно това, което описва професор Ангелов в неговата критична бележка. Най-образно казвам, това е да се внимава някоя точка да не попадне между двете транзитни частоти, между лентата на пропускане и лентата на задържане попадане. Там е такава точка, се получава това, което описва професор Ангелов. Тоест, получава се една разходимост, компютъра непрекъснато дава съобщение, че матриците получава някаква скорост, понеже дели на нула. И затова в крайна края се получава едно неоптимално решение. Аз в примерите, които съм дал, съм показал това нещо. Какво се прави? Има ли такова нещо? Обичавам всички точки, които са един коефициент, който ги отдалечава пропорционално от тази област, за да се избегне това нещо. Получава се нещо като управление на автомобила, ако мога така да кажа. Когато виж волана, да кажа, че алгоритъм е върви посока на платното, да не иде в канавката. Така че това съм го дал и в програмите. Тоест с тези програми, които аз съм дал в края, гарантирам на всички инженери, че те ще могат да се сметнат филтри, без да имат проблеми. Това по отношение на критичните бележки, професор Ангелов.
която няма някакъв правописна книжка, някаква точност. Много ясно чел да дава само за и трябва как да сгребнеш някой път. Много пъти съм гледал, все се намерят нещо. По отношение на другите три критични бележки, бих казал, че както са формулирани така от професор Колотов, той е формулирана една стратегия, бих казал. Зароди човек в тези три проблема, които това се получава една нова дисертация. Аз ще опитам да се направя, как да кажа, да се направя едно сравнение. Тази моята дисертация аз я приличавам на една жилищна сграда, която отвънка изглежда много хубава, тя е лъскава, покрив, стабилни условия, гаражи, вътре експри, лъскавичко, новичко, чистичко, но тя не е обзаведена. А това е много работа, обзавеждане. Аз бих поставил това обзавеждане да направят новодомстване на тази сграда. Това са компютърни специалисти, които работят на ниско машинно ниво, на СМБР. Те да кажат за бързодействието, за шумата, те нека си подредят апартаментите така, както и да е красиво, удобно на тях. Аз просто съм осигурил тази сграда в рамките на тази теория. Сега тук присъства един по-млад колега, който проявява интерес в тази област и бих искал така някой ден той да се изправи тук пред вас и да ви докладва какво направя, това ще му помогна с теория. Няма да има такива съвети. Не се знае. Искам да допълня само. Понеже на предварителната защита стана дума за използването на процесори. В този пример, там, който показвам, се използва един простичък, един DSP, който струва 10-12 лева. Той, както виждате, да работи, не може да изплаща с това. Но съвременните процесори, DSP, Digital Signal процесори, те са точно в такава степен на функционалност, че те имат отделен блок за бързо преобразуване на Фурие. Тоест, преобразуването на Фурие и конволюцията се извършва едновременно. Тоест, главният процесор въобще не се занимава с преобразуването на Фурие. Тоест, може да се получат изключително бързодействащи структури и филтри и така нататък. Професор Ненов, идеалната дисертация е като идеалните функции, за които говоря. Не мога да се реализира, но винаги правя някакво приближение към нея. Това е Сега беше не чувал, колкото да е какво бъде. Ето представителството на някой грешка изпадна време. Това сега за... Съгласен с така направените критични бележки, искам да кажа. По отношение на отзивите, това, което фирма RaySat предлага. Аз не знам да ви направя впечатление, че с антенна, 5 елемента на антенна решетка може да се направи произволна оптимална диаграмна насоченост. Този полезен ефект от ниската степен на полинома, което показах тук, се проявява по-добре при антенните решетки, колкото при филтрите. Тъй като функцията се прави броя на умноженията, тук с 5 антенни решетки се правят много остри диаграмни насоченост. Като искам още нещо да кажа. Аз използвам точкови излъчватели, изотропни излъчватели. Представете си какво ще стане, ако вместо 5 изотропни излъчватели се сложат 5 параболични антени, които с моя метод могат да бъдат на произволно голямо разстояние. Примерно едната е на Северния полюс, другата на Съединените щати на огромно разстояние. И се направи тази обработка. Тоест може да се получи някакво изключително, примерно пространствено направление, да се получи информация. Много остра диаграма на насоченост. Тъй като знаете, че диаграмата насоченост се определя от множителя на решетката по диаграмата насочена на отделния елемент. Аз при мен тя е единица, както съм казал. Тоест има, как да кажа, това на Марио Гачев, който на RaySat фирмата, той го е забелязал в своята критична бележка. По отношение на публикации в чужбина, мъча се да... Много ми пречи, че не знам английски, ще ви кажа. Много големи трудности виждам с това нещо. Ще пробвам в Русия да публикувам и да покана от Сибирския университет в Красноярск. Ще изпратя на руски език и на английски мои публикации. Съгласен съм с всички направените бележки в отзивите. Мисля, че са основателни и ще се бъде с тези да вършите си работа. Благодаря. Благодаря. Колеги, имате дума. Сега аз си го написах. Тук са едно с 8 дури. Това е 100 милиона, ако не са
показва броя на вода сега се предотвратно дължи. 40 милиона, 10 хиляди. 10 милиона, 90 милиарда помощности. Значи всички графики с малки изключения от трета глава съм ви дал помощност за тръгването. Казвам, че това са теоретични. Значи обърнете внимание и там. Епсилон е 10 на минус 8. То определя децибелите. Разбирате ли? Изключително затова се получават такива големи стойности. Второ, как възникна идеята в момента за това нещо? Аз, както отбелязах професор Гиндев, това не ми е дошло свише. Повече от 5 години съм се занимавал с този тип аппроксимация, като внимателно изучавам какво се правят от екипа на Академик Сандов. Неговата книга казва в приближение, аз беше изключително трудно да разбера какво пише в мен, тъй като аз съм завършил в Академическия университет, аз не съм завършил на финансите. Беше много гледна точка на това, че аз виждам там математически символи, доказателства, които аз не ги бях познавал, но все пак успях да разбера. Това, което ми направи специално в дисертацията на Пенчо Маринов, че те правят аппроксимации, като използват линейна комбинация от полиноми на Чебишев. Тоест косинус n плюс косинус. Не така е полином на Чебишев. Като след като видях, че те се правят осцилациите си в края на дефиниционния интервал, аз си нарисувах първо как изглежда полином на Чебишев, второ функцията е плюс косинус. Видях, че трябва да се използва функция, която е с обратен наклон на плюс косинус. Тогава възникна идеята в мен, че помощник отворих помощник специално на Абрамович систем. Тогава точно течеше процедурата ми за стаж научна струна и казах, бях с чупен крак, не знам, бях вкъщи, по цял ден се чудех какво да правя. И след абсолютно всички функции, които имат такива обратни. Тогава бях с синус, с аркус, с тангенс и с тангенс. Включително с елиптични функции на някакви си. Долу обаче не се получава друг резултат. Това е. Благодаря ви, въпрос, колеги. Не съм казал да живеете. От друга страна, какво се задейте? Просто да ви кажете. Става за всяка. Той задава за това въпрос. Къде всъщност така се каже? Вашите теории влиза в противоречие или не влиза в противоречие? Първи въпрос. Числото не е познато на вашите изследвания. Продължимостта. Аз съм още. Честотният диапазон при цифровите филтри се определя от свойствата на процесора, който се използва. Значи до момента, че повече от 100-200, може би тук специалисти също ще кажат, но не може на много високи частоти, енергетски ефекти, не може да се реализира за цифровите филтри. Това е тези антени, тогава да не, антените, как ви кажа, те просто имат общи теоретични основи. Теорията на цифровите филтри, това на антените имат общи формули. Аз съм преработил формулите, втора, трета база за функция, съм ги преработил за нуждите на антени решения. Тук вече, разбира се. Без древните презенции, това на даден етап може да бъде приложено. Сега, да може теоретично и на практика, така се каже, не си се занимава с това. значи една антенна решетка е доста скъпо съоръжение. Ние в нашия институт не правим. Не съм налагал. Правил съм пермеатори, но за други цели те не са точно същите. В смисъл, занимавам се с антени, с антенна техника, но това, което се предложи, това е реализуемо по мое мнение. Не се използват чисти теоретични и както кажа, кой знае как екзотични. Това струва от 40 до 40 и 100 долара струва какъв този контролер. Това може да бъде микроконтролер. И с много висока точност да се дава тази характеристика, зависимост от тази регионална решка. Благодаря. Втория въпрос е свързан, че който говорихме с следното нещо. Вие в тези филтри използвате някакъв компютър, някакво изчислително устройство, нека да кажем по-лошо. И как точно така се каже горе-долу, но как бързо нещо на тия устройства, макар че горе-долу подсказахте, как бързо нещо на тия устройства влияе също върху реализацията, практическата на това, което ви
прави с цифрите. И веднага искам да кажа, значи, като говоря за бързодействие, веднага ще подскажа, че има и споменах малко преди изказването, процесори за бързо преобразуване на фурие. Те как биха помогли да бъде цялата работа? Бързодействието на тези цифрови филтри се определя изключително от операция по обложение. Значи, критерия за сравнение на бързодействието на филтрите е колко по-малък брой обложения. Вие задавали си този въпрос. Как действително всъщност влияе бързодействието на тия вашите крайна сметка заключителни и върху практическата реализация на това нещо? В реално време да се извършва това нещо. Тогава следващия въпрос. Завъртете генерал, вие няма да усети някакво съдействие, толкова бързо става. Тогава следващия въпрос. Така, икономическата оценка на това, на тази реализация. Трябва да направите някакъв футър и към него слагите салата. Реакцията на изхода на филма Завършите някакво работа, обаче в реално това удоволствие. много голям запас. Във всеки случай сега има също процес, който ще се използва много. Бих казал, че всъщност цифрова филтър, той е програма, той е софтуер. Той е софтуер. Как ще се програмира? Не, софтуера оставете, той софтуера също така би може да се смята, че е безпорен, макар че това не е верно. Но просто става въпрос, че този софтуер се върти върху нещо, където професор Гиди каза върху нещо на GSM, защото се ответства нещо. Други въпроси, колеги, имаме ли към претендента? Други въпроси? Наши дами ще си считаме, че няма. Да го мочим, че